Добре, Мишо, искам да те питам и да разкажеш на всички наши зрители как започна, как се обърна към спорта след природата и какво ти донесе той. Да, това е въпрос, който доста хора така ми задават, защото, нали, все пак доста години го правя това нещо, се занимавам. Ами като цяло, може би преди 10 години не бях точно така, смисъл, насочен към този вид активност. Как да кажа, така нареченото, нали, да изпробваш нещо, което е различно, нещо, което е ново, нещо, което хората не практикуват толкова често и нямат представа за нещата как се случва. Добре, а днешните деца, ти играш ли на компютър? Дали стоеш пред компютъра по 5 часа или не? Поколение такова, не знам, все пак, нали, не съм прекарал толкова време пред компютър, но съм прекарвал, да, разбира се, но сега в момента мисля, че това е доста голям проблем. А все пак се наблюдава доста така наднормено тегло на децата, и което коства наистина много борба и жертва за това нещо да се оправи и да тръгне към по-оптимистична нагласа. Но няколко години те наблюдавам, че правиш спортни лагери. Извеждаш децата и то на доброволни начала, сред природата, тичате, виждат въвкалта, опитват се да оцеляват. Това е доста интересен лагер. Накратко, това е дисциплино-физически лагер, малко като звучи като детска казарма. Там всеко едно дете преминава през така нареченото, нали, хем дисциплина, хем физическа активност, това да става рано, да знае как да има ред на нещата и дисциплина. Това нещо го налагам наистина много в лагера. Всяко едно дете може да се включи. Има комуникация, има физическа активност до такава степен, че да бъде в полза на детето и спрямо възрастта му. Което само по себе си показва наистина доста голям успех за лагерите, които съм провел с деца. И не само, имам и към възрастни, разбира се. Там не е просто един лагер, нали, който да отидеме, нали, да минат 3 дни. Там е нещо, което е различно, нещо, което хората, нали, родителите не са изпитвали, включително и аз, нали, не съм ходил на такъв лагер, но заедно с тях преминаваме към нещо, което ги променя. Добре, след малко ще те питам какво да правят хората като мене, които са в офиси, тези, които са в така наречения home office и всички от тези, които не могат да се доближат до природата или да отидат в фитнес залата, така че нека първо да направим някои упражнения, които са интересни. Предупреждавам те, ще се стремя да бъда по-слаб от теб, за да не изпъкна, но се надявам да покажеш нещо, което да бъде интересно за всички. Покажи, за да не застине някои упражнения. Направо сега започваме с така нещо, да си представим, че това ни е стола в офиса. Добре. Нали, бюро нямаме, да кажем, стола в офиса. Какви неща може да правим с стола? Първо на първо, така наречено, дали се едно клякаме, но да го правим заедно, докато свикнем с така нареченото упражнение, започваме да се движиме. Кляка се едно сядаш, изпъваш един крак,